Здравейте! Искам да ви покажа нашия басейн. Тъй като тук е доста високо, 1030 над морска височина, решихме да го направим полузакрит с тази конструкция, която отгоре е с вълнообразен поликарбонат, а пък отстрани, от три страни е с винили. Малко им се губи прозрачността или просто трябва да ги измия. Това е покривало, с което го покриваме отгоре. Размерът му е 5,40 на 2,70. Дълбочината е 1 метър. Съвсем прилично човек да плува. Дори ако се вържа с нещо за кръста си мисля, мога да си плувам постоянно, без да стигам другия край, което си е супер. Сега ще ви покажа колко градуса е температурата на басейна. Тук сме импровизирали един термометър. 28 градуса. 27. 27. Беше 28, като влязах. Имаме си кепче. Миналата година си купих ето тук за почистване прахосмокачка, която също се включва в помпата и смуча от дъното. Сега ще ви покажа помпата. Филтъра с партиен филтър, не е пясъчен. Но вместо само през помпата, водата преминава и през тези черни тръби, найлонови тръбички, през които се затопля и влиза вече доста по-топла, което много бързо затопля басейна. Зависи от времето, което е навън къде, но и водата, която влиза тук, е по-топла. Слагам препарат 4 в 1, има едни таблетки, които се слагат. Сега съм ги махнала, защото сложих и бърз хлор в началото и сега хлора е достатъчно. Но като си тръгнем днес, защото е неделя, през седмицата никой не го ползва, ще седи тая таблетка, която поддържа нивото на водата чисто. Също така е важно и pH-то, какво е, и затова го измервам с едни тестерчета. Взима се вода от басейна и се капват капки. pH-то е малко леко по-кисело, но за тази цел ще слагам сода бикарбонат. Има и препарати, но може би са на същата основа. И така, какво друго да ви кажа? Отдолу сме сложили една подложка, която се използва за под паркети. Така да пази някаква изолация и да е по-меко за басейна. Ето това сивото. Защото тия плочки са само отстрани, а в средата има пясък. Да, ама камъчетата от пясъка, все пак пристъпването и дори да не ги усещаш, може някакъв риск да има да пробият винила, за всеки случай. Това са поставки за някакви напитки. Също ще ви покажа сега. В друго видео бях снимала външния душ. Ето това е външния душ, където всеки, който влезе в басейна, трябва да си вземе душ, разбира се. Защото ние тук работим и след обед, когато е горещо, човек иска да се разхлади и да си почине малко. И това е идеално решение за нас. Искам също да споделя. Самия басейн побира 13 и нещо, почти 14 кубика вода. Миналата година за пръв път го ползвахме.
Сега ще му е 2 година. И тогава, когато решихме, че вече няма да го ползваме, започнахме с него да поливаме градината. Това беше септември по някое време, там след 5-6. Не искахме водата просто да изхвърляме в канала. Има си дори отвор, ето тук, който е за източване на басейна. Макар че мъжа ми използваше помпа и един дебел маркуч, с който поливаше двора. 3 пъти го поля изцяло, а самия двор е декари 35 е цялото място. Разбира се, трева не сме поливали, само каквото има насадено, храсти, дръвчета и остана и другата вода, която остана, която не беше много. Ето там в дъното се виждат 2 бидона в зелена мрежа. Напълнихме един бидон, мисля, че се напълни с остатъка от водата. И малко преди вече това да стане, спряхме да слагаме хлор, за да не е нещо проблем на растенията, но той хлора много бързо се изпарява и мисля, че нямаше проблем. Даже накрая вече почна малко да пожълтява водата, което не е добре да се оставя, защото по-трудно се почиства. Стана ли водата лигава, значи има нещо, има нужда от... Стените почват да стават лигави. Щом е така, значи липсва хлор. Тези таблетки, които съм ги взела и ги ползвам, те са 4 в 1. Там има и някакви други съставки, антиалги, освен хлора, и другите две не знам какво представляват, но много добре действа. Слагам го с един поплавък отгоре. И така. Това е от мен. И ви казвам чао!